Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили. Още два въпроса, които малко или повече са свързани с финала на сезон 2021 в формулата. Единият на Владимир Георгиев, който се интересува от това какво се случи с Серхио Перес в финалното състезание, че той отпадна. Има адски много теории в тази посока, дали това не беше умишлено, за да бъде удовлетворен в крайна сметка и Мерцедес, печелвайки конструкторската титла. И един подобен въпрос, който изпраща Иво, не мога да видя, Георгиев, за това дали не можеше Валтери Ботас да се блъсне или да спре поради техническа причина в самия край на състезанието и по този начин Льюис да стане световен шампион, какво щеше да последва след това. По първият въпрос за това какво Red Bull направиха, да, имаше много спекулации наистина след финала на шампионата миналата година, че Red Bull, видите ли, във всичките те няколко минути там, когато се взимаха последните решения, са се споразумяли с Майкъл Маси или дори целият разговор е бил на много по-високо ниво. Ние спираме един автомобил, защото иначе, ако Чеко беше останал, излизаха по точки и пред Мерцедес, вие обаче рестартирате състезанието по начина, по който това се случи. Нищо от това, разбира се, не може да бъде потвърдено, няма как да бъде доказано дали наистина има нещо такова. Според мен тези теории винаги съществуват в формула, винаги ще ги има, но доколко са верни, това е абсолютно не се нямам да кажа. Що се отнася до това дали Валтери може да направи нещо подобно на Нелсиньо Пике в Сингапур през 2018 година. Да, можеше и колата за сигурност беше останала до финала на състезанието със сигурност Льюис. Щеше да бъде за 8-ми път световен шампион, но какво щеше да последва? Вероятно някакви санкции, глоби към отбора. Не знам дали щеше да се стигне до това на Тото Волф да бъде забранено да стъпва в падока, както се случи с Бриатори и с Пат Саймънс, не че Пат Саймънс сега не е дясната ръка на Рос Браун при определянето на правилата във формулата, но така или иначе подобна теория съществува, но това според мен вече щеше да бъде твърде грозно. Не че и начинът, по който първенството завърши, беше много красив или неоспорим от гледна точка на голяма част от хората, но така или иначе това бяха решенията, така се развиха събитията. Аз имах възможност да кажа още тогава, че според мен много по-добрият вариант беше да се бъде спряно състезанието и както в Баку да бъде стартирано, пак щеше да има страхотен финал, но с някакви изравнени възможности. Тогава всички тия теории за отпадане на единия, на другия, евентуален сблъсък, щяха да бъдат минимизирани и в крайна сметка нека да видим сега, ще има ли изобщо някакви промени в правилата от тук насетне, какво ще се случи с Майкъл Маси, защото натиска от страна на Мерцедес за евентуалното му освобождаване е много голям. До момента, докато записваме тези отговори, в крайна сметка няма решение по казуса, но първият старт за 2022 година е близо и вероятно преди него, ако ще има някакви промени, те ще бъдат направени. Така че благодаря за интереса и въпросите. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.